Темата на конференцията, свързана с съвременните ресурси в обучението по български език като чужд или като втори, се роди като естествено продължение на изводите от работата ни с колегите от конференцията в миналата година. След края и вече мога да кажа, че изборът ни беше повече от добър, защото видяхме множество ресурси от различен характер, и дигитални, и традиционни, интерактивни, ресурси, които представят употребата на филми, на песни в обучението по български език като втори, така че избрахме за да продължим традицията и да развием изводите от миналата година. И сега от името на Организационния комитет мога да потвърдя, че изборът ни беше добър. Провеждането на конференцията в Велико Търново е във връзка с темата, която избрахме. Възприемаме Велико Търново като книжовна столица на България. Искахме да поддържаме връзката с колегите ни от Великотърновския университет и градът беше един много добър домакин на нашата работа. Духа на Велико Търново се усещаше през 3 конферентни дни. Участници в конференцията тази година са наши колеги от академичния свят, представители на водещите университети в България, лектори в университетите в чужбина, наши специални гости, които поканихме за пленарни доклади от различни среди, колеги от Българската академия на науките, колеги от неправителствения сектор и едни специални гости. Това са преподавателите в неделните училища извън страната, чието практически опит на хора, които работят на терен, беше много важен за нас. Искам да обърна внимание и на участниците, които се включиха онлайн. Техният брой беше комплиментарно голям за нас, защото имаше моменти с между 40 и 50 онлайн включвания. Дори все още не сме се запознали с хората, които бяха там, но срещнахме много интересни имена и те имаха участие в дискусията, така че гостите и на място, и онлайн наистина бяха хора, които имат какво да споделят и ние им благодарим от сърце за участието. Обмяната на мнения по време на конференцията има заложени няколко резултата. Единият от тях е много прагматичен. Той трябва да доведе до конкретна последваща работа, свързана с програмите за обучение по български език като чужд или като втори. Разбира се, с стандартизацията на български език и изготвянето на референтни дескриптори за българския език, но има едни резултати, които няма да могат да бъдат измерени практически тук и сега. Това са резултатите в взаимоотношенията, които се създадоха между представителите на различните институции, защото нашата общност е много специфична. Всеки неин представител има своята работа, има своите постижения, има своите контакти. Да бъдем заедно и да обменим това, до което сме достигнали като учени и преподаватели, е безценен резултат. И аз вярвам, че ще видим отраженията на този резултат в годините напред. Една такава приложно-научна среща, каквато беше нашата конференция, може да има многообразни послания. Първото, което ние бихме искали да остане във времето, е това, че единството, общността, общия поглед винаги раждат прогреса. Освен това, ние всички работим за една голяма кауза и това е каузата на българския език. Неговото опазване, съхранение, предаване във времето е нещо, за което бихме желали обществото да знае, че има своите деятели, има своите служители. Работим с огромна отговорност, работим с съзнанието, че български език е наше наследство и български език бихме желали да оставим като бъдеще на хората, които живеят в България и извън нея, но са българи.